Виж кой е хубаво, нали? Дали казва, че няма други пари? И какво е ред? Ами... Войчо, толкова си имам с... Не дей ми приказва това. Както да е. Усмихни се на камерата. Кажи Войчо шампион. Номер 1. Номер 1. Войчо. Поне с тези бумаги. Все едно пада ви върху някой. Много е хубаво всичко, нали? А? Хубаво е всичко. Може би можеш малко да го... А?